Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Балкан Фолк, аз съм Весела Кънчева. За днес сме ви подготвили да видите първата част от обзорния филм, който направихме за 14-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2018. Музикалният форум се проведе в градовете Китен и Царево, а в него взеха участие десетки състави от България, Грузия и Хърватия. Сега ще ви потопим в атмосферата на този невероятен форум, а във втората част на предаването ще видите класацията ни Песен на месеца в пълния й вид. Знаем принципно за Еврофолк Черно море. Тук в Царево не сме играли, но в други градове. И просто ни харесва самия фестивал и организацията, и затова сме тук. Това е нашето второ участие в фестивала. Една покана на имейла на читалището се получи и добре, че дойдохме на фестивала. Страхотна атмосфера, нови запознанства с фолклорни групи. Страхотно е! Години участваме. Участваме и на Еврофолк Черно море, и на Балкан Фолк в Велико Търново с групата и с подрастващи. Имаме по-малка група от деца и танцов състав. Всички сме участвали. За втори път сме в България. Този състав участва през 2016 година в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Моите впечатления са високо ниво на организацията, приветливо посрещане и топло отношение. Аз съм радостен, че имах още една възможност да дойда при вас.
Наумие, Младтер зие, Младтер зие, Абаджие, Талю крои, Талю шие, Момин пустан гевезие. Ай, хабол,
Здравствуйте, здравствуйте. Здравейте, здравейте. Много е приятно. Тук всичко е много интересно за нас. Много ви благодаря. Много се радваме, че участваме на този фестивал. Много се радваме, че журито ни награди. Благодарни сме за всичко. Бурджи на грузински означава основа. Ние показахме основата на грузинския танц, на грузинската култура. Създаден Бурджи? В Грузии, в Батуми, в городе Батуми, 6 лет тому назад създали ми эту группу, эту ансамбль. В Грузия, в град Батуми, преди 6 години ние създадохме тази група, този ансамбъл, аз и моя много близка приятелка. Ние заедно танцуваме в държавния ансамбъл Енвер Хабадзе в Батуми и създадохме детска група, в която преподаваме грузински национални танци. Участвали са в фестивали в много страни. Няколко пъти в Турция, няколко пъти в Баку, Азербайджан и тук. Много се радваме, че ни поканихте. За първи път ли сте в България? България, да, да. Но в България първи раз. В България сме за първи път. И сме щастливи, че стана така, че получихме награди и сме лауреати първа степен. Много ви благодаря. Большое вам спасибо. След две участия и в Царево, и в Китен успяхте да се докажете и журито ви даде положителна оценка. Вие сте сред отличените състави. Радвате ли се? Да! Хайде сега вие да ни разкажете за тях. Този състав е така много разнороден, защото участват танцори от 2 до 8 клас. Половината и мога да кажа и повече от състава имат ангажимент по същото време в Турция. И така се наложи малките от 2 и 3 клас да ги включат в голямата група. Но за радост, даже за моя изненада, много добре се представяха на фестивала и заслужиха това отличие, което им дадаха журито. С какви танци се представи? Този път се представихме с шопски танци в различни размери и така добре се справих. Thank you.
Аз съм Катерина Памукова и съм ръководител на детските танцови стави от Пуповица. Заедно с моя съпруг в януари тази година сме с тези деца. Колко възрастови групи водите тук? Тук са три, има още една, която е по-маничка, които не сме довели. От каква възраст започват репетиции при вас? От първи класа при нас в момента, най-малките. С какви танци се представихте? Имахме няколко северняшки, тракийски, шопски. Други участия сте имали до тук? В Пловдив на Народния събор бяхме тази година. Също си имаха в тяхната си община доста участия и сега сме тук. Пожелавам си да продължават да обичат България и фолклора и да не спират да се занимават с това, защото виждам, че им харесва и го правят с любов. Ние сме от град Батуми, Грузия. Това е детски фолклорен танцов колектив Хикхани. Хикхани е очен древни горски район Батуми, ну, Ваджари, Грузия. Хикхани е много древен планински район до Батуми, Ваджария. Там има стара крепост, в която по-рано са се съхранявали всички ценности на Грузия, когато са ни нападали врагове. Оттам идва и името ни – Хикхани. През 2016 година участвахме отново в Еврофолк. Това е следващото поколение танцори. Някои са на 6 години, други на 7. На каква възраст започват децата да танцуват? Начинается с 5 лет. Да. Начинается с 5 лет. При нас започват от 5 и танцуват до 13 годишни. След това 13 годишните постъпват в друго студио. Какви други участия сте имали? Къде сте били? Другие ми били в Вене, сейчас там Прага тоже. Скоро имахме участие в Виена. В Прага също сме били. Имали сме концерти в Берлин. Там спечелихме гран-при и първо място.
среща в град Китен. Първо да кажете как се чувствате, държейки този орфей, който толкова много ви отива. Особено сме щастливи от участието си в този фестивал, а сме горди с първото място, което ни отредихте, с получаването на Златния орфей. Нашата планина е свързана с орфей в легендите и митове, там където е слезнал да търси Евредика в подземното царство. Това е дяволското гърло и тази пещера се намира в нашето населено място. И особено се гордеем с приза, който получихме и сме щастливи. Населеното ни място е туристическо, много развито и всички, които са дошли от България, от чужбина, носят незабравим спомен от Триград, от скалите, от природата, също и от хората, от отношението на хората към тях. И те много често се наслаждават на нашите изпълнения, защото имаме и такива събори, фестивали, в които участваме и те много добре разбират, че ние се стремим да съхраним песенното и фолклорно творчество на нашето населено място. Пеем само автентични песни, типично триградски. Има няколко легенди и митове защо се носи това име, но ние мислим, че най-автентично е това, че още в дълбока древност то е било съставено от три големи махали, като три отделни селища. И оттам, за това и завършва на град Триград. И много хубави носи имате, предполагам, че също са автентични. Да, разбира се, автентични. Много от елементите са от нашите баби и дядовци, да, от раклите извадени. Това е най-младата участничка в нашия състав, тя ни е гайдарката и много се гордеем с нея. Тя участва и в други форуми и печелила много награди и много се радвам, че се връща при нас да ни свири и да съпровожда нашите изпълнения. А откъде си, Радо? Че от Триградката. За това ги подкрепяш? Да, разбира се. А как се казваш? Аделина Чулакова. Аделина, тук и сега обещай, че винаги ще бъдеш с тях. Винаги, винаги съм с тях, колкото и да имам затруднения, защото се занимавам и с други неща, но винаги ги подкрепя. А защо го правиш? Защото обичам това, което правя. Има ли смисъл? Винаги има смисъл и призовавам всички млади хора да го правят това нещо, защото фолклора е нещо, което ни отличава от всички страни света. Ние имаме най-богатия фолклор във всяко едно отношение. Вече сме в минутите, посветени на класацията ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за август, ще я видите в пълния и вид. В началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец септември. След това ще излучим песента победител, ще изтеглим жребия, а в края на предаването ще видите и четирите песни, които ще се състезават през октомври. Всичко по реда си обаче. Нека да си припомним песните на месец септември. През септември 2018 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Яма Зюмни Мунко, пее групата за изворен песенен фолклор от село Смилян, община Смолян. От номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Повалил се млад Витан от репертуара на мъжка фолклорна певческа група Русалии от село Бачево, община Разлог.
Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец септември – Брепетруно. Изпълнението е на женската вокална група за обработен фолклор Авлигите от село Тетово, община Русе. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец септември». Слушаме «Месечинколо». Песента е от музикалната програма на хор за македонски песни «Град Плевен». Така изглеждаше класацията през месец септември. Сега предстои да съобщя песента, която спечели най-много гласове. Тя е с заглавие «Пофалил се млад Витан». Изпълнителите са от мъжката певческа група «Русали» от село Бачево, община Разлог. Казваме честито на изпълнителите, честито и на всички, които са гласували за тях, и ги слушаме още веднъж този път като победители. Приятели, време е и за любим за мен момент. Този с менчето. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните награди на Балкан Фолк. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Аз започвам да разбърквам талоните, а на първият от тях е изписано името на Йонко Панайотов от село Ръжево Конаре, община Калояново. Честито казваме на Йонко Панайотов от Ръжево Конаре. При кого ще отиде втората ни награда? Време е да разберем. При Теменушка Кръстева, град Каспичан. Уважаеми приятели, ако вие не сте били сред победителите този път, то може да гласувате за една от четирите песни, които ще видите в следващите минути и да имате шанс в класацията през октомври. Първата от тях е с заглавие Брепетруно. Изпълняват певиците от група за обработен фолклор Авлигите от село Тетово, Русенско. Пожелаваме успех на дамите. Брепетрунко, мори мала емо, Брепетрунко, мала емо, ме се йоди ме мори йобидо, се йоди ме йобидо, ме ниде йоро мори не найдо, ниде йоро не найдо, ме ваше село мори дор трио, ваше село дор трио, първо йоро мори Петрунки, първо йоро Петрунки, но Петрунчица мори йоро. Петрунчица Йороводи, јас дол иде мори лудомла, јас дол иде лудомла, до не се фана мори на среда, не се фана на среда, та нај се фана мори на тане, нај се фана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрун, ка спечи коси мори киткаро, спечи коси киткаро, ни сноузе си мори чекника, сноузе си чекникаля. Второто ни предложение е песен, която участва за трети месец в нашата класация. Тя е с заглавие Ямазуми Минко, а изпълнителите са от групата за изворен фолклор от родопското село Смилян. Горе ми, горе, о наше
изгреяла ясна звезда. Групата се казва Касаплийка и е от село Ивайло, община Пазарджик. Така в общи линии звучи визитната картичка на третия състав, който се включва в класацията ни «Успех на изпълнителите». Беро пее детската формация Шарени маниста от град Пирдоп. Пожелаваме успехи на децата, които се включват в класацията ни за месец октомври. Дилмано, Дилберо, Дилмано, Дилберо, Дилмано, Дилберо, Дилмано, Дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо. Дилмано, Дилберо, Дилмано, Дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо, да цъфти, да върже, да цъфти, да върже, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш. Да береш, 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 касакаш. Помуни га, побуцни га, помуни га, побуцни га. Те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Помуни га, побуцни га, помуни га, побуцни га. Те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Дилмано, Дилберо. Е, приятели, това беше всичко от нас за днес. В края ще ви припомня, че за една от тези 4 песни, които чухме в края на предаването, може да гласувате на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ви пожелавам слънце, приятни емоции през октомври. Ще ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще имате възможност да видите втората част от обзорния филм за 14-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе 2018. Thank you.